И какво ста хора, аз съм напротив, аз ще играем Uncharted, бяхме стигнали до тук и радиацията да спира. Ще умрем. Предишния клип, помните ли, че предишния клип тук радиацията за малко щяхме да умрем и сега ще умрем. Защото преплувахме до някакъв шибан тъп остров, който по смърт не може да избягаме вътре. Това е някакъв кастъл, който няма нищо в него. И мисля, че този кастъл ще умрем като кучета. Не, трябва да се спасим. Свършени нещата. Свършат нещата за... Там може да има неща. Там може да има неща. Ако там има хапчета, това ще е най-якото. Те могат да влезат в водата. Аз съм на дъното. Ето там сме, там сме. Не! Къде сме? Не бе, давай по-бързо, бе, тук има ли бъги? Няма май бъги, за жалост. Ай си. Крафни си, бе. Давай, слагай си. Бързо ходим. Там сме, да, там сме. Бързо ме там. Аре. Бързо. Умираме. Край. Рип. Давай, давай, давай. Спаси се. Спаси се. Давай, давай. Вярваме в теб. Вярваме в теб. Къде? Ма той е там, бе. Ето го къде е било, аз съм къде съм отишъл, бе. Малко не се почна, не се пълни кръвта, ама... Много пъни даде. Това беше. Май, колко зомбите има там. Тук е май една тежкото оръжие. Давай! Защо стреля два пъти, бе? Аз искам веднъж. Да умрем гордо. Да умрем гордо. Не, рип. Там има ли? Там има ли? Има ли нещо тук? Моля, моля, да ме... Не. Рип, рип, рип. Рип, някакво. Аз мисля, че това е плод. Фак, ръпнахме. Ръпнахме на гордо. Фак. Айде, видиме. Къде сме? Не, тия баш се махай. Ето мре, отивам някъде другаде. Паркрави напусна къде. Още по-далече. Бега ти добре. Хоп. Ето пак не спална до това. До нашия труп. Така, нахвърляте. Крафта е рак.
Ама само един хубав бързо към кравите. Крави. Майко, колко бързо тичат. Неизистина. Тук трябва да има кола. Ако има такова кола. Мисля, че не трябва да се напиваме с много вода. Радиацията трябва май да не е на макс. Аз се направих на 0% рип. Къде трябва? Като тръгнем натам. Добре. А тук ли да напусне? Hello zombie. My friend. Аре, чао. Може да отидем да си вземем айтемите и да направим нещо и това. Не. А там ли сме? Да, там сме. Защото не има много. Това колко? Бързо. Снего. Газ. Рип зомби. Аз сега искам да това. Да, там сме. Давай. Първото намиране за тая поредица. Къде сме вече? Наблизко сме. Давайте. И пишете в коментарите на кои игри искате да снимам. На Minecraft ли искате, на интернет. Counter-Strike 1.6, Сак имам, League of Legends имам много игри. Много игри. Много малко. Някои хора са много малко от тези игри, ама за някои са много. Къде бяха? Още малко напред. Но точно не свърши бензина. Его моста. Ще преплуваме там. Аллах Акбар. Давайте. Тихо малко тук, за да не издадат зомбитата. Не тук. Ето тук умрях. Лай. Да видим. Ето.
Махай ги тя. Това го махай. Това го обличай. Това го прави. Така. Това така. Стигат. Така и така. И... Не тръгва! Кой каза да го тръгва? Така, да почваме да си подреждаме нещата. На първо място са тя, който за хел. Тези неща. То ще мине целият клип в подреждане на тъпи айтеми. Ама ние нали сме тъпи и умряхме. Аз съм тъп, те не ви. Така. Малко по малко. Това бяха, те неща бяха ето тук. Мисля, че бяха тук. Оп. Това не е тук, това е тук. Това е храните са ни тук. Ето така. Не бе, аре, ти рили си бе. Фак бе! Аре, ти е баш ли се бе? Не бе! То мина целият клип май. Да. Поддържане на тъпи шибани клипове. Право всичко се събере там, където е храната. И щом ще подарим инвенторито, мисля да спирам този клип. Стана много дълъг. Ето така, така и така. Чакайте, ето така. Не, тайнка. Тайнка трябва да сложим тук. Това да го котли. Да, котли. И това е. Той ме бозме. Надявам се да ви харесва клипа. Харесайте го, споделете го и айде чао.